Здравейте, хора! Така, днес ще ви покажем петия епизод на Майнкрафт. Буркан оцеляване. Така. Двойно оцеляване, да. С мен Матео и Сяна. Шадофес. Да, Шадофес. Така, да започваме. И след като ще направим 8 епизода на това. 7-8 епизода ще направим. 7-8 епизода. Това епизод ще работим видео и ще ходим в един буркан и искаме много да го покажем. О, вай как ме лагва! Ужас! Оф, съжалявам, мама. Така спря ми лага. Да кажа. Така, Всяко ме изключи, пак ще хвърля телефона. така, Кошето. последните, така. И ето го плат за следващия епизод, значи днес ще ви покажем. На другия епизод може да свършим някаква полезна работа. Но ще обясним на този епизод какво ще правим утре. Сега да започваме да правим работа. Тук я се вижда. Така ще направя 2 диамантени кирки за нас. И когато ходим в буркана оня с зомбитата, знаеш ли какво ще направим? И броните ще си сложим. Да. Но как позна, бе? Така се прави. Боже, какво ще да сами. Как умрях? С кеф. Те стои сама. Ето, ела да ти хвърля кирка. Ще се постарая да дойда преди да се излезе. И ти къде си да запитам? При вратата. Та. Не, чакай. Здраве! Завърни. Ето, Не мога да хвърлям ти я. Чакай, стой там. Ето, хвърля. влязох. Хайде, започваме работата. Ето, пък ще да направим нещо. Къде? Ей, тук. Там си имаме градинка тук, нали? Имаме ли градина тук? Чай сега. Бе! Ние май тук направихме градина, нали? Да, Ето го ще направим Ето, аз вече го направих. градинка. Ето, аз просто го заградих. Тук сега изкопавам. И дай ми Може врат. да направим допълнителна стая. Да, именно. Ама сега няма да го правим, че това Да. казахме на вече какво ще правим, нали? Ага. Вече ще почнем Само една врата и е готово. Тя е къде е тъпата врата? оставим малко семена, които взех от селените. Ще убия, ако са онея дет съм посяла. Значи са някакви други. Сега ще направя една дебилска врата. Добре, сега да проверя колко става от сурова гиба. Аз имам 57. За какво чакай първо да се Дали обещаха на хората, че ходим и отгоре? Изпази обещанието. Добре, чакай тук. Не, знаеш колко капа, колко има ли? Колко? 1, 2, 3, 4, 5, 6 стака плюс 5 и 11 намерих. Към 6, 7, 8 стака, да. И много капа, с това събрахме нещо. Да. Мен ми се ще да идем до някой друг буркан. Това ли ще ходим към чудовища? Ама не, това ще е друг епизод. Ами, не знам, тук сега. Тя тук малко. Ама аз забравих, на мен ми трябва карта. Мисля, карта. Вот ти си изкопава това, тук са прави. Как съм вода? Как? Те не просто се плажа. Тръстиките ми. Разчики. Да, тръстиките ми. Ти си ги изкопава. Спокойно да има там. Да ми трябва тръстики, да лист. От листа да ще направим нали такова за карта. Хайде да купаем в мината обаче населените. Окей, ама то сега как да започна? На табли беше? На табли беше това. Нямам представа. Овчачи, как се чак дебилско се хвърля. И пак знаеш какво следва. Да, знам. Няма как да не знам. И след това трябва да сме много внимателни да не се изтървеме с бураните, че знаеш какво става. Да бе, то нали има грипа, пък и ако те глупат нещата ни ние умреме, нещата не могат да ни паднат и долу. Това е лошо, много лошо. И се казват крипъри. Оле, вай къв лак, вай, погледни къв лак. Яко. Не е много
яко да ти кажа. Що ти видиш? Не обичам да ми лагва телефона. Явно само до тебе да веда. Иска да направя операции. Абе, забрави, то нищо не ми става. И тук си оставила една дупка, искам да я запуша, защото все някой заметне оттам. Оле, хора, вижте! Дали да там беше библиотеката? Защото Погледни. Вай. Мага. Мага, вай. Това вече си е... Нали знаеш какво значи това? Не. Изхвърляне от сървъра. Съм се люпнал долу. Ами... С го стака. О, вай. И аз направо и аз се люпнах спокойно. Но спокойно. Добре. Ох. Чакай сега ще излю... Диамантен меч, кайлстон, айрон кирка, диамантена кирка, врата. Врата, не. Вратата няма да встане. Пръчки, още кайлстон Да, хайде, пускай. и още пръчки. И кабелстон, още кабелстон и още кабелстон. И телефонът. И млъкни. Така. Така, хора, ние така си говорим. Сега ще прави по... сега малко ще се махна. Отивам до нас. Ще успя на пауза. Сега ще обяснява на другия епизод. Гледайте него. Аз само ли ще купая в мината и защо? Ами аз трябва да отидем до нас. Защо? Дай се връщам. Добре. И така, хора, Мате го отиде до тях, защото ние сме тук. И така. Тук какво да оставя? Айде на врата. О, манго. Така сега си търся мината. И малко се умълчах, не знам защо няма с кой да си бърбора. Бежи беселен дули. Големи беселен дули те. Давай. Тук няма никакви архитектурни постижения, както гледам, а ето е мината. Така, тук ми е хайдам. Не сте изпуснали много. Ма те още не са върнали. Значи... Тази влезна, затова побързах да спра клипа. И така. Ще покупая. И като свършим тук това, ще почвам нова поредица и пак на буркан оцеляване. Абе, може да е на друго също, на друго оцеляване. Опа, тук направих малко бела. Някой се е жупне отдолу. И ако намеря кол, това ще е велико. Обаче, като гледам, няма кол. И така. И така. Ама те още не са върнал. Кога се върне, не знам. Мисля, че е тук вече, не знам. Майнкрафт много ма кефи като игра. Не знам, ама... някои смятат, че момичетата не могат да играят. Пък вече започнали момичетата масло. О, кошата. В буркан оцеляване има, в нашия буркан има много малко кол. И това
Пък иначе кола тук е преселен и така гледаме доста. Гледай, още има. Нещо тук съм намерила находище на въглища на кол. Кол въглища ми този се едно. Тази кирка почти ми се счупила. Добре, че има кол тук да се печеме. Така, чакайте тук да тъкна една факла. Не знам, материалите нямам представа. Или да яде нещо. Колко кола има тук, бе, брат? Колко кола има? О май гад. Колко кола има? What the fuck? Колко кола има тук? Бай. Тук е направено въглища. Оле, най-кола. Ако има още са гръмна. Омага. Вай. What the fuck? Колко много кола има тук, бе? Колко много кола има? What? What? What the fuck? Колко кола има тук, бе, брат? Колко кола има? В нашия буркан има около 4 кола. Тук има просто толкова много. Нещо тук трябва да има нещо голямо, ако няма нещо голямо, аз малко. Хора, ще намаля малко звука, защото тия хакащи същества дразнят. И ако мен ме чувате, това ще е супер. За малко ще спра клипа, защото не ми дава да качвам в YouTube, ами повече от 15 минути не ми дава да качам. И това е лошо. Много лошо. Аре ще помисля кирката. По-добре да спирам така звука от време на време. Защото на никой не му е приятно постоянно да му хакат селяни. О, ето и айрън, всяко е толкова колкото колата. Ще е супер. Защото айръна ни трябва. Ние започнахме да го караме на диамантени инструменти. Не знам. Погледнете само, погледнете. What the fuck? What the fuck? О май гад. И така, мисля да приключим с този епизод и да почнем друг. Веднага сега и чао!